Стиви, Здравей, Гоб. какво е за Стиви любовта? За мен любовта е едно много интересно ефирно чувство, което се проявява не само между мъж и жена, но може и трябва да се проявява между всички хора. Преди време, когато четох Ерик Фром, той смяташе, че докато хората не изпитват любов към всички човешки същества, тогава те не могат да изпитват любов въобще. И в този смисъл вярвам, че в любовта трябва да има някакво равенство. Коя е дамата на твоето сърце? Така ти кажа, при мен са минали доста дами на моето сърце. Аз си падам така романтичен и с много момичета съм се занимавал, но нищо не се е получавало. Така че в момента няма дама на сърцето ми. А какво трябва да направи дамата на твоето сърце, за да спечели теб? Да има нещо дръзко, необикновено в нея и все пак пламенно. Интригуващо, но и романтично и нежно. Едно много сложно съчетание, което аз самия не разбирам. Кога за пръв път се срещна с любовта? С истинската любов, мисля, че за първи път се срещнах миналата година, когато постъпих в университета. Тогава първо запознах се с философията и с един изцяло нов свят на науки, но и се запознах с едно невероятно момиче, което ме промени много. И смятам, че благодарение на нея съм където съм в момента. А къде си ти в момента? Смятам, че съм на едно интересно творческо и интелектуално ниво и се надявам да продължа в все същия дух. Опиши любовта с едно словосъчетание. Вихър. Словосъчетание. Да. Огнена вихрушка. Добре. Направи апел защо хората да дойдат и да прекарат Деня на влюбените с нас и представлението Ромео и Жулиета сонет за безсмъртната любов. Защото вярвам, че дори и те собствено да не вярват в любовта, но това представление ще могат да видят нещо, което не отива само към любовта, но и човешките взаимоотношения като цяло. Историята на Ромео и Жулиета е една вечна и си има причините за това. Ако те дойдат, ще могат да видят една нова, интересна гледна точка по този въпрос. Добре, благодаря ти много. И аз благодаря.